Съдът отложи старта на делото срещу депутата от ДПС Александър Методиев, известен като Бац Али. Причината е, че той е постъпил в болница за лечение с сърдечна криза. По закон присъствието на Методиев в съдебната зала не е задължително. Той обаче държал да участва активно в защитата си. За да не наруши процесуалните му права, съдията отложи делото. Александър Методиев е обвиняем за противозаконно възпрепятстване на орган на властта да изпълни задълженията си, както и за хулиганство. Случаят е от 1 май, когато след неправилно изпреварване народният представител отказал да спре за полицейска проверка. По-късно същият патрул спрял бус с негови познати. Методиев се върнал, държал се грубо с полицаите и ги заплашвал с уволнение. Днес стана ясно, че прокуратурата разполага с видеозапис на скандала. Цялостен видеозапис? Не цялостен, но с една голяма част от процесния случай. С парадирането или? И с парадирането, да. Звук има ли на този? Има и звук, да. Ще го предявим в зала, като един поп. Следващото заседание по делото срещу Александър Методиев е насрочено за 14 ноември.